Здравейте, здравейте, момци и моми, аз съм Джимер, а това би трябвало да е епизод 50 от поредицата на Inquisition. В края на миналия епизод за нещастие ни крашна и не успяхме да си кажем нашето сбогуване, за което моля да ми извините. Но, освен че не успяхме да си кажем сбогуването, епизода стана една идея по-късно от това, което ми се щеше, т.е. около час и половина. Затова ще се опитам този епизод да го направя 2 часа. Около 2 часа. Сега, важно е да споделя, че когато миналия път ни крашна, си говорихме ето с тази дама, ето тук, която ние в момента не можем да я видим заради тази стена, но тук има една дама, с която можем да си говорим. Преди малко стартирах пак епизод 50 и докато си говорих с нея, пак ни крашна. За това. Сега ще отидем и ще поговорим с нея. Ще видим колко. Ще се опитам да не се задържам прекалено дълго при нея и затова няма да превеждам въпросите, които и задаваме. Така или иначе, не е чак от такова важно значение. И ще се опитам възможно най-бързо да премина през този сегмент. Надявайки се само тук да е проблема. I understood all of that except legend mark. The skald before me was born Gulda Elsdotter. She crafted a great new tale for the hold. It pleased the spirits. After that, we called her Gulda Gildan's Song. So they're titles, honorifics. Not all carry glory. My father was He'd never let go of a quarrel. Can you choose a legend mark for yourself? Only if I wanted to be scorned as a child. I've only been a skald a few years. I've not made any great feats, good or ill, yet. Чао. Farewell. Good journeys. Добре, надявам се проблема да е бил... Айде мръдни ме, братле. Проблема да е бил само тука, от тази къща, поради една или друга причина. Примерно всичките тези пушци, които са на бекграунда. Въпреки че не ги виждаме заради стената, поради някаква причина да тормозят системата. Да рече, но... Да я знам, ще видим, ще видим. Control Shift P беше пауза, Control Shift O. Да, Control Shift O ми позволява да мога да си гледам температурите и процесите, които се случват в момента, както с процесора, така и с видеокартата. И в момента GPU-то ми е на 68%, 68 градуса, което е окей, да ви че цъкаме. А процесора не го виждам. GPU, CPU. 63%, окей. Идеята, че може би там нещо прегрява, нещо става нещо. Надявам се, че сме минали през дебелата страна. И са тези правилни права, rights не е съвсем право. When the time comes, we are given sky burials. For most, the body is laid out and prayers given. When the birds come, they carry the soul to the Lady of the Skies. The body, unneeded, is gone. Каза за повечето. For most? Some souls, such as Calden's, are chosen to return. The augur reads the signs at birth. It is a rare honor. In order to return, an offering is made to Korth the Mountain Father and buried beneath the body. A piece of the soul thus remains, allowing the rest to return to this world and be reborn. Капнах една окумена вафа и всяко време ми се бушува, не знае какво се случва. Calden Envison is one of the few whose soul may return. Bloodkin must make an offering to the Huntmaster who prepares it, or so it should be. Защото още съм си гладен. Has failed in this duty, but then there's you. Me? You're a guest of our hold. A gift from you cannot be refused. Да, само къде ми къркори стомах. Golden. I cannot dictate the nature of a gift, but if my suggestion appeals to you, speak to the Huntmaster. I should be off. Надявам се да не чувате някакви страшни шумове.
цъка, но какво да се направи? Сега, искам аз обаче тук да направя един сейф. Ще направим сейф така и искам да се върна малко назаде. Quick Save, Auto примерно ето тук. Да видим къде точно ще ни върне. Това е прекалено назаден, не ми трябва да е тук. Quick Save е точно след това. Има това autosave къде е. Най-вероятно ще е точно след разговор. Всъщност искам да направя сейф преди разговора ни с оная девойка. И това няма как обаче да се случи. Това са единствените два autosave, които имаме в момента. И двата, това е прекалено късно. Това е доста по-рано. 23 минути разлика. Видим този Quick Save, но този Quick Save аз го направих точно като приключих разговора с девойката. Да. Нищо, все пак тук да направим един hardcore сейф. Идеята е, че представям, че пак ще крашне. И може би ще трябва да лоудвам. Сега, този 43. И трябва на нас. Така. Тази дама каза да говорим с ловеца, ако да се бъркам. Ние ще се хванем, се скачим ето тук горе. Това да вземем лендмарка. Другото е, че оверлея на Радеон да става точно така, че да мога да си чета задачките. Добре, тук има магазин. В този магазин трябва да има неща. Има някакъв лък-лайк. Да, няма купуваме. Няма купуваме. Евентуално можем да купим някоя друга рецепта. Въпреки че аз мисля, че ние трябва да ги имаме тия рецепти. Така че няма нужда да си даваме паричките. Просто как да скачим ето тук. Ето откъде. Добре. Тия тук се обучават на бой. Първо искам да отида да взема лендмарка, искам да си говоря там, с който можем тук да си говорим. Every time I think I've seen the ugliest possible of our statue, a new one turns up that surpasses my expectations. Това е арена, на която ще можем да се бием по-късен етап. So, come to test yourself. Или пък може би още сега. Our warriors want your measure, Inquisitor. Bring us an offering, and we'll let you fight Hakon's trials. Stonebear Hold would know if the spirits favor you. So would I. Да търса Сторвар I Кера. hear your hold animal's missing. Do you know where she might be? I can't help you, Inquisitor. I always keep my distance from Stormbacker. Why is that? She nipped me good as a cub. The scar still itches when it rains. Кой си ти? Do you run this arena? I do. I'm called Arkan Felsen. I prepare warriors for the gods. Truly, I drill it into young heads that no one's born knowing how the axe swings or the arrow flies. Gods, богове. What do you mean, prepare your warriors for the gods? As we train, the gods see us become worthy. Worthy of what?
A second strength when you most need it. A glimpse that spots a blade at your heart. Warriors must show their will for these gifts, and the will for practice. Spirits do sometimes interfere when the veil permits. Occasionally for the better. Our augur's no fool. We keep the bad spirits at bay. Spot them in those who draw them. Famous last words of the overconfident. Това някакъв вид изпитание. What is this trial exactly? Добре. Какво е това Battle изпитание? against our best. Wit and muscle, and steel against steel. Not to death, just surrender. In case you're afraid. Не, въобще не. I faced much worse than the Avar. That demands proof. We're ready to see it when you have the courage. Това е изпитание на Харконс. Why do you pray to Hakon when his fanatics cause you so much trouble? Hakon Winter's Breath could be testing us through those fanatics. He can be a cruel god, Lowlander. He'll favor the victor and no other. Strength to strength. If the jaws of Hakon tried to raid us, we'll feed their scraps to the bears. Така, Farewell. Safe journeys. така. Първо ще квиксейваме. След това Well met. ще As се we сбием. begin this trial of Hakon, We need an offering from you first. To honor Hakon and the dead. farewell. Safe journeys. То пич трябва. Как да сложиме оферингите? Имам 2 от 2 и 2 от 2 от другия материал или месо или там, каквото трябва да дадем всъщност като Well met. Can we Като begin оферинг, this само че trial of Hakon? не виждам къде We мога need да an дадем. offering from you first. To honor Hakon and the dead. Farewell. Safe journeys. Я да видим. Така. Stop Cost. Hissing Quest не. Може би е това. Да. Чакайте само така. Requestion offering to bring the arena. Къде е? Къде трябва да ги оставят тия блага? Нека да си, добре, както и да е. Майната ми тази задача за момента, после ще му мислим. Може би трябва първо да изпълним някоя друга странична задачка тук. Inquisitor, you've need of a hunter, or you're just wandering? Doubt you Разглеждам, братле, разглеждам. But I'll tell you, there are none finer. Ти си ловец, така I ли? assume you go hunting yourself. Of course I do. Who says otherwise? No one. I lead our hunts, Inquisitor. My leg aches. One eye can't see in the dark. And I bring more meat than anyone in the hold. God's piss, do I hunt? Да, ясно не A става. yes would have been fine. Suppose you can't help Lowlander's manners. За продоволствията на Калданс. I spoke to the woman preparing bodies for funeral. She said I might make an offering. Добре. Call them. How would... as a gift? Sly woman. In that case, I'll accept an offering from the hand that gives it. Tradition says the offering's made to Koth. Only creatures who touch the god's realm will do.
I'll mark where someone last spotted. It'd be an unmatched gift, Lowlander. I still pity Colden's son, though, losing his father's name. Неговото име? What do you mean? Finn failed to complete the rites. That'll see him disowned when the burial's complete. He's fatherless whether you do this or not, Inquisitor. Seeing it done will give him some peace, I imagine. Търса Старвакер. Do you have any idea where Storvaker is? Сторвакер. Our hold animal's a hungry one. She might be after the game in the valley to the west. Съмнявам As се. the weather's turning, I'd not think she'd roam further. Farewell. Farewell. Така... Продължава да разпитва налево надясно. Добре де. В конкретния случай това за мъртвите не трябва ли се нарича приношение? Inquisitor, I'm honored by your visit. I'm Finn Coldenson. Защото, Forgive me if I don't stand to greet you properly. защото в английския оферинг може да значи прекалено много неща в зависимост от контекста. И че трябва да е приношение. Аз казах продоволствие, което не е правилно. How are you Ти injured? си ранен? Как си Storm ранен? blew up a few months back. It's the worst we've seen in a while. I was helping to secure the fishing boat. Einar nearly fell in. I caught him, but the current caught me. My leg got crushed against the rocks. It hasn't set properly. Не можеш да завършиш изпитанието. I know about your father's burial and the offering. I Тази tried. изпитание. I dragged myself out of this cursed bed, but the pain... I collapsed. The huntmaster found me and dragged me back. Said we didn't need another dead man. Аз ще намеря приношението. I'm told I can make the offering as a gift for the hold. I'll try to do so for your father. He won't be my father much longer. The loss of your name. It doesn't matter. Whether or not he's my father, I still love him. I would not see his soul severed from the earth if it's meant to return. If you can make a gift of the offering, there's no way I could repay you. I'll let you rest. Lady keep you. Така... Вземе този документ да го прочетем набързо. Аз се умислям на това, защото се опитвам да... Lowlanders from the north. Why do they dress like that? Защото се опитвам да... измисля rights, как трябва да звучи в конкретния случай и за жалост не се сещам. Тук имаме някаква пещера и ние трябва да отидем. Братлен, къде се качи оттам, бе? Няма да не паднеш нещо. Си щупиш я крак, я ръка. Тук някакви скали. Тук още някакви скали. Тук може да си обикалям цял живот. Нашата задача е да намерим малко повече за Сигрид. Просто от кого? Може да вземем някаква информация. Тук не беше ли бата шефката? Бата шефката беше тук. Я да питаме. Знае ли тя нещо за Сигрид? Не. I'll speak with you later. Даже въобще не и пука за Сигрид на нея. Тук има някаква къщичка, която... Здрасти, здрасти. Някаква къщичка, която можем ли евентуално да влезем, да прочетем нещо, да разпитаме. Ало, Джонка, Монка? Няма. Няма Джонка, няма Монка. Значи, се катериме нагоре. What did I tell you? Lowlanders from
Why do they dress like that? Да, защото искаме да сме готини и да ни е леко. Greetings, stranger. Първо видим какво продаваш. Много очи си нарисувала. Да не си леко луд. Тия неща също смисля, че ние ги нищо ще ги купим. Имаме ли ги, нямаме ли ги се тая. Можем да си говорим с теб, може. Many call me that. Helmsdim Rolfson. I trade our goods outside the hold. You'll not find better this side of the mountain. Бил си в долната земя? Have you traveled outside of Stone Bear Hold? Course Mountain Father provides, but press us and we'll admit there's lowlander goods we can't craft ourselves. I sell our goods there. The old trader taught me how to read and write, and how to act in your cities. Кои градове си посетил? Where does your trading take you? Denerim and Southreach in Ferelden. Leeds and Verschay in Orlais. When the passes are clear, I take our wares to Val Royal. Val Royal е малко далечко. Surely you can get a fair price for your goods closer than Val Royal. Ah, well, that's truth, but have you seen it? My heart lies with the hold, but I'll die remembering the light on the gates of the sun. Вал Роял е престъпен, измамен. There's rot below all that gilded paint. Is in Orlesian nature to plot. They've not our strength, our ancestors, but they've built a wondrous thing. Most in the hold call any city outside the mountains prideful or lowlander folly. Farewell. Another time. Добре, с това си поговорихме. Ела. Обаче тук тази къщичка, с това може да си говорим. Аха! Ти си човека с синия огън, значи с тея трябва да говорим за една мадама. Да ви кажа какво прави. Колко става, моето момче? Hello. They're not harmful, I don't think. I am the ogre of Stone Bear Hold. I greet you, as do our gods and the gods of our ancestors. There, it is done. Now come, be welcome, and hear news of the north. Има въпроси. I'd like to ask something. Then ask. Ти си магиосник. I assume augur is another word for mage. I am a mage, yet not all mages are augurs. I give counsel to other mages, and the same. In turn, an augur takes counsel from the gods and shares it with the hold. I make their will known to us, and ours to them. И преговаряш с тях? So you're an ambassador to the local spirits. They protect the hold. They help drive off spirits who've gone bad with rage or gloom. The gods live with us. Ignore their offerings, offer them nothing, and it weakens us all. Защо благотвориш духове? I've heard enough to realize that when you say gods, you mean spirits. Why do you pray to them? We offer to them. We don't pray like the lowlanders to a creator they think will weather all the ages. Смяташ ли ги за свещени? Do you actually think they're divine beings? Something more than magic? The spirits watched us even before we came from the north. They shaped themselves into our gods, and we grew to love them. Their secret gift is this, Inquisitor. They reflect us as water does the sky. They show us what we wish to be. That image gives us strength. For that, we thank the gods. I should be off. Добре, печатът си има гледна точка. Be welcome. Вие дали я одобрявам или не, не е от абсолютно никакво значение.
Какво беше това? Тези духове? Did you just introduce me to spirits? The gods of the hold clamored to see you. I obeyed, for I'm their voice and their augur. And if I didn't show you off, they'd hound me for months. Казваш, че гори като огън. What did you mean when you said I blazed like a fire? How do you think you appear to the gods of the Fade? To those beyond the veil, your hand burns like the watchman's bonfire. Духовете ме виждат през цялото време. Духовете ме виждат през цялото време. Every spirit in the Fade knows where I am. Only those nearby, but thoughts spread quickly among the gods. I see you've already killed one. A thing of envy that grasped for your crown. Срещнах сам избяга думата екзал, какво означаваше отучил се в горите. I met a mage in the woods who said she used to be an augur's apprentice. Sigrid Goldsdotten. She left the hold when I told her she must release her teacher. Aren't you her teacher? She might have heeded me if I were. Oh, perhaps not. It's time the spirit in her was free. She's possessed, and you do nothing. Every mage in the hold is made one with the gods until they're strong enough. I thought Sigrid strong enough. Exile was her own notion. Защо Сигрид се самопрокудила? Why did Sigrid go into exile? Sigrid built an altar by the shore for her rite of thanksgiving, a ritual to part her from her teacher. Sigrid claims her offering was spurned by the gods. The spirit remains with her, and she's taken to exile. Нямам повече. Просто ни добре. Farewell. Тоест маталата обладана от демон. Мисля обаче аз да отида при нея да си поговорим. Не, то па не може. И научихме за нея и вече оттам нататък. Не, трябва да дойдем просто до тук. Добре. Трябва да дойдем до тук, добре. Мисля, че можем директно да отидем да си поговорим с нея, но просто ще трябва да отидем да разследваме какво се е случило там, където да е правен ритуал. Това далече ли е, близко ли е? Погледам, наближаваме. Тъй така, като гледам, понаближаваме. There must be something here. Колкото разбирам, трябва да слезем надолу. Sigrid tried and failed to release her spirit. It looks like the tools for her ritual are still here. A skinned bird and a bundle of incense. Ritual offerings. But if this mage did the ritual, why are the offerings still here? Good question. Може да е направила... Vial of lyrium. If you don't know what you're doing, it takes a lot of energy to banish a spirit. Why is the vial still full? Тя май се отказва от ритуала и не го направя, така ли? Weakling! Grass has trampled down here. A fight? No. See the hoof prints? Just an animal passing through. Probably not important then. Scorch marks. Left by magic. I think it's excess energy from stopping a spell mid-cast. Maybe Sigrid never completed this ritual. Къде излиза? Но я файл ние си да разгледаме брега. Така и така сме дошли до тук.
Влезем ли малко в водата, да се поизмиме краката? Айде. Се удавихме. Сега трябва да отиваме да говорим с тази мадама. И от тук мога да скоча. Не е задължително да скачам от там. Ето колко ще да е яко да можем. Просто продължим напред, но не може, трябва да заобиколим. Да. И за сметка на това можем да потичкаме така по бърза процедура. Как цепиме вятъра. Чайджи, изтървах завоя, бебата. Има нещо в тревата, нещо слънце. Така ми се струши. Съм тази даже не мога да го повторя, но по начин, по пъти, от който идвах, ми се струши, че има примерно кисийка или чанте някакво. Къде избега ти, бе? Ева тук. Разбрах, че се отцепила. Или си се самопрокурила. Разкажи ми за ритуала. I had to burn a proper offering, then let my guiding spirit free. I made the offering, the gods did not accept. Намерих твоите дарове в добро състояние. I brought more than I needed. When I fled, I left everything. Дори и лириума? You would have needed to take the lyrium at the start of the ritual, not the end. Aye. And so? The vial I found was full. Do you accuse me, stranger? Ужасен лъжец си. Мисля, че си имаш проблем. So even a stranger senses my shame. I made no offering. I prepared. I began the spell to release the spirit here with me. And? I could not do it. I have no close companions in the hold, no kin. I cannot lose my only friend. Толкова ли много означава за тебе? You're friends with this spirit. It has taught me with patience and kindness since I was a child. Frightened of the fire I could suddenly call down. It loves you too. It will stay if you want it. I know, but I was oath-sworn to release it when the time came. I do not want to lose the one who loves me. Връзката с духа не е натурална. Не е нормална. To be worthy of help from the gods is a great gift. I think the ogre knew. All this time he knew I never cast the ritual. It is not right to stay in pity. I will confess to him. Или може да станеш мой агент. Сега това какво означава? Ако стане мой агент, означава, че ще запази спирит. Значи, предполагам, че означава, че ще запази спирит. Значи, аз се притеснявам от това като опция, защото знам какво стана с Андърс и знам какво стана с Justice. Превърна се в Vengeance. И по някой път трябва ли да оставаме, нали, това, което се случи с Андърс, да заклейми абсолютно всички връзки между спирити и магиосници. Дайте да видим какво ще стане. Защо не станеш мой агент? Аз знам, че нищо няма да стане по принцип, така или иначе. Поне не е на този етап. You want me to pledge my staff to your Inquisition? Even bound to a spirit? Your people consider it a gift. I'm sure you can handle yourself. It's good to have a home where you can feel yourself. So sick of all this. Alvar. It's not demons. Spirits just as bad. It must be punishment from the gods to serve a lowlander for my oath breaking.
It fits my shame. I'll find your camps and join you. Кеф, красава Рамбул, какъв нещо. Това е? Добре. Ме се стори като някаква много тънка фигура. Примерно като някакъв много тънък елф. Окей-доки. Сега следващото. Отиваме да намерим на този пич оферингите. Трябва ли да дойдем насам? Що по-долу трябва да дойдем насам? Ех ти чукчето, братле! Късметлият долен. Голем гущер. Дед тук лапо 3709, но ще си ги нямам. Тия гади. Аз им наливам 3 бинки такова деч и цено ги галя е така. No one said a gift to the Hold had to include everyone. Could be a gift for someone's son. Bending the rules further than what's already allowed. Not to sound unkind, but we don't want to upset the Hold. Така. Събрах всичко, което можем да съберем. Сега, понеже ми писна да се колебая какво беше оферинг. Да първи поглед. Първо на Rights. Обред. Окей. И след това предлагане. Жертва дар. Окей. Мисля да се портаме от тук, да си изпълним тези задачи и след това вече да отидем за мечката, примерно. В смисъл да ги задача по задача да ги караме. Правим и quick save тук. Имам дара. I'll see it properly prepared and sent to Gida. She'll be making the final preparations soon, I imagine. Farewell. Farewell. И сега ми е интересно какво се случи с това пич. My father... No, I'm only Finn. Still, I rest easy knowing Colden's soul will journey well. Thank you, Inquisitor. I'll let you rest. Така, оставаме да си почива. Това пич вече е само Фин. Това пич мога ли да говоря? Аз сега искам да лодна и да дам дара на сина му. Това пич тук. И да видим ще има ли някаква промяна. Така. An offering for your father. From you. Inquisitor, I can't.
Consider my gift to the hold a gift to you. Though perhaps don't spread that around. But the Huntmaster Said he'd accept an offering from the hand that gave it. I don't know what to say. Say the words he would want. Fly to the lady in peace and come back soon. Thank you. I'll let you rest. Lady keep you. Мисля, че това е по-добрият вариант. Finn Caldinson's a good lad. His father was always proud of him. Still would be. Мисля, че това е по-добрият вариант. Чата така няма да си загуби името. Сега, друг е вариант, че може би ако си загуби името, то пич можем да си го вземем като инквизитор. Сега видим, нали, трябва да слизам чак до тук долу, защото съм се объркал. И после трябва да се катеря нагоре. Не върви много приятно. Добре. Сме се объркали. I'm told our huntmaster prepares an offering from Finn Caldenson. Nothing more's been said. I will only thank you for paying hospitality to an invalid. I must complete the preparations. A strange turn of events may not make Calden's journey any easier. The gods measure both outcome and the actions, or deceptions, behind it. I should be off. Lady keep you. Пича, инвалид. Временно те предсакан. Предполагам, че ще се оправи. Нали, пък ако и да е инвалид, голяма работа. Ама се надявам да се оправи печата. Явно те не гледат много добре на това да помагаш на хора в безпомощно състояние, или не че не гледат добре, по-скоро не е нещо, което често се случва, защото им направи впечатление. Сега да търсиме баба Мец. Баба Мецурана. Мачката трябва да е някъде тук, да не се оглеждаме за улики, защото колкото си спомнил, тази баба Мец трябва да е доста голяма. Тази баба Мец трябва да е така големичка. Something good, fresh, a treat, then trapped, nets and clubs and pain. She's nearby, caged, cramped, can't get free. We need to help her. Ще и помогнем, брат ми. Меца поутрепава малко хора. Само чета. Правим така. Дориан. Казва това. А ти ми влизаш, брат. Помпи 5. И да не си спрел. Това път да се въртиш, бе. Вече не мога да стана заради това. Ей, умирай. Ще умреш ти, не ми. Тук мога ли да бъде отворена тази врата? Колко моето момче? Благодаря. Тук си имаме да отваряме врати с кол. Не с причка, с кол. Колко генава.
Спрец. Така, лева, десна. Чак сега се сетих, че искам да го наблюдавам този пич с коя ръка удари по-често, защото в Origins имаше значение. В Origins печалята удреше лява, тясна, лява, нещо такова. Тук не съм сигурен, че има значение. Искам да проверя. Но преди да проверим тази работа, първо да отваряме тук да съберем всичко, което може да се събере, защото това ковчеже е станало затворник по неволя и ние трябва да го освободим и да си почнем да си го мъкнем с нас. Ковчежето беше осъдено на от 5 до 10 години затвор. Така, виждам, че сме дигнали лево, докато аз си бърборкам тук и се лигава. Преколно дигаме това, рамбул, това е нашето момче, как се вика, вече е много напреде. Чигата е 1 лево над нас. Ето го Костино. Това ще отидеме. Дориан, на него дигнахме ли му повече? Не. Така, ами... Wave of Flame, мисля да се уверя. Защото това ми звучи готино. Понеже би трябвало сега да се касне и да върви 15 метра натам, а да не е толкова... Абсолютно готино. Да не е толкова станционарно и по този начин ще мога да палим повече хора. Палим. Трябва да вземем тия дълбоки гъби. Бабо Мецо. Очаква често казвам да е някаква по-голяма баба Мецо. Да е ръмжа, че ще плесна. Така. Така. Оле, биеме ли го? Оле, трябва да загине. Ало, голяма я. Баба Меца те преследва. Така. Освободихме баба Меца, сега събираме на бързото, каквото има да се събираме. И отиваме... Това не е го сигурно. Не, пак взимаме, защото това не иска да бъде взето. И отиваме да кажем на тази, че баба Меца вече е свободна. Къде си, мадам? Ето. Ти го каза. Inquisitor. Storvaca has returned. My hunters saw what you and she did to the Hakkonites who held her. In trapping Storvaca, the jaws of Hakon broke their peace oath with Stonebear Hold. Our blades are yours. Супер. Мерси, мерси. We welcome the help. More than you know, Inquisitor.
My hunters Бих brought питал дали не е items back ранена, when но не they ме held интересува, често Stillwater. казвам. I know what they Мисля, под intended. мен разбирате It is Инквизитора. not something you will like. Something few Avar would tell lowlanders. But you must hear it. The jaws of Hakon sought to bind their god in mortal form and bring war to the lowlands. Спрели ли сме ги? By saving your bear, have we put an end to their plans? Though you have given them pause, they will try again. Ages А ago, те си искали да the обладаят old мечката jaws of Hakon did the same. с демонче. They brought their god to life to destroy the lowlands. Their foolishness lost Hakon to Най-вероятно all с Avar. демонче. Now they would free him and begin again. Как е бил загубен Хакон? What did you mean when you said that their foolishness lost Hakon to all Avar? When they bound Hakon to mortal form, he became blood of this world. He could hear no prayers, nor speak to the augurs. All he could do was kill. Then he vanished instead of dying, as though rendered mute, lost for ages. If they sought to free him from mortal form, I could understand. Making him attack the lowlands is a fool's work. Ти не желаеш война. The Avar wouldn't like the idea of war with the lowlands. Is that what your Пана skulls сипем say? водичка. It does us no harm to be feared. If our land is threatened, we will happily fight. And a raid here and there keeps both sides sharp. But we have no need of your lowlands. Not when our goats are fat and our fish are plenty. And not when the sky is torn with demons. Only a fool fights in a burning boat. И какво би означавало това? What would happen Или if какво the ще jaws of означава Hakon това? succeeded in their plan? Hakon would come to the lowlands in the form of a great beast. The Hakonites would join him, their numbers swelled by foolish young warriors dreaming of honor names. Even if war were needed, it should not be like that. With gods wreaking havoc in blood-soaked fields, the gods should stay where they belong. Каква е следващата стъпка? Based on what we know, what must we do to stop the jaws of Hakon? Their hold is an old lowlander fortress. It is shielded by a great wall of ice. Magic even the Hakonites do not know. Unravel its magic, and we will scatter their bones so the lady never finds them. Как можем да влезем в укреплението? We still need a way to melt the wall of ice around the Hakonites' fortress. Do you have any ideas? No. It is lowlander magic and nothing to do with us. Our spirit talkers are useless as battle goats. The Hakonites must have found the magic in the old fortress. Speak to your people. Perhaps they will know more. Добре, няма нужда да питаме два пъти едно и също нещо. Тя ни каза, че не знае. Сега предполагам, че за да говорим с нашите хора, ще трябва да се върнем до Skyhold. Обаче преди да се върнем към Skyhold, мисля да вземем лодката и да отидем да видим какво става там, където лодката ще ни заведе. Тук имаме някаква нова задача. Някой липсва ли? Are you looking for someone? My cousin Runa. She's off north climbing the hills instead of helping with the cats again. Farewell. Good day to you. Това е задача там с като терането. Както говорихме по-рано. Отидем да я изпълним. Просто съм бил объркал локацията, но иначе задачата е тази. Не сме объркали локацията. Тук е. There's a lot of loose stone here, and an Avar axe. Someone left it on purpose. A trail marker.
The woman at the beach said her cousin Runa went climbing. Maybe this is where she began. Тук това го взехме. Черепче, сега трябва да отидем на там. Добре. Я видим как така тук са го направили. Как са го направили? Къде беше? Ай, след малко ще отидем при него. Как са направили вижко, че ето тук трябва човек да се катери, а на същото време се казали, знаеш какво, зад Инквизитора, понеже няма смисъл да опишем тази механика. Ще хваме да сложим тук една пътека отстрани, може всеки катерач такъв да минае и да казва, аз се качи гълът. Как? There, another trail marker. Тая мацка си изгубила половината инструменти за катеране, които ти трябват. Как си държа, това има стресна. Това въпрос е надолу. И нагоре. Явно надолу. Your clothes look like the Fade, Dorian. The stuff of dreams, an explosion of color and sensation wrapped in an enigma. It's shiny. I think our mountain climber was here. She was. Teeth bared, lungs burning, up and up. The crest is always the best part. Another marker here. Добре. Тук виждаме замъка това. Но чак там ли е? Мисля, едва ли не. Едва ли не, просто сме си на тази локация. Сейваме. Искате ли кои сейваме? Ето тук да дойдем да видим. Тихо ги биме, дали ще хванем някаква страва. Да, абсолютно се надявам тук да има фаст travel, защото иначе сме се отклонили на празно. Значи трябва да дойдем тук горе, може би. Там горе е рифта, който ние така или иначе сме затворили. Добре, добре. Трябва да скачим горе да вземем лендмарка. Okay. Нашите приятели и компаньони няма да се случат накрая в мелето. Като съм самичък ми идва една идея по-тегало, в смисъл такъв по-бавно ги убиваме и има някакъв риск да се самоубиваме в тях. Това страва още не сме получили. Аз така и толкова много се надях. Може би да дойдем по-близко до стената от лед.
Имаме затворен риф съвсем. И ето да разгледаме, да има някаква минаванка насам. Да видим какво е това. Първо ще скачим горе. Бегай, пиле! Ара, господин Демон. Сега загинал тук. Айде, мисля, че това беше последния риф на тази територия, който може да бъде затворен. Аз мисля, че той е някъде вътре в замъка. Но това е защото не такова. Защото вместо да гадая, трябваше да дойда да разгледам. Аз реших да погадая. Тук, знаете, че май се прецаках неимоверно много. Добре, всичко е наред. Ще ходим до експорна тази част тук. Тук ми е интересно кое има. Сигурно няма нищо интересно, но все пак да ви върнем едно погледче. Добре. Това тук са руините, които изследвахме в началото на миналия епизод, ако не се бъркам. Да, на миналия епизод. Я си отидем по задачката вече. Отварянето на този лед зависи ето от тези ръчки тук. Тоест разтапянето му или разбиването му и там каквото се случваше с него. Зависи от ръчките. Вече че да дойда тук да разгледам. Какво се случва? Супер ско. Само трябва или да му дойде времето, или да научим реда, в който трябва да се дърпат тия ръчки. Дориан нещо беше бъгнал и не мога да се мърда. Къде е нашия човек?
Добре, аз този бой го изтървах. Дори не разбрах какво се случи. Чакай си го изкарва на беззащитното животинче. Така, и сега се продължавам по пътя. Бързо процедура. Трябва да се почиме насам, нали? Това като гледам, въпросът от тук ли трябва да мина или от тук? И има ли значение въобще? Quite the stinker you've got going, Dorian. You stand there, flexing your muscles, huffing like some beast of burden with no thought save conquest. That's right. These big, muscled hands could tear those robes off while you struggled, helpless in my grip. I'd pin you down, and as you gripped my hand, I would conquer you. What? Oh, but is that not where we're going? No, it was very much not. Ще сме на партията заради Iron Bull. Well thought. I'd heard lowlanders were about. You'd be the Inquisitor, from the hand. Your cousin was looking for you. Oh? Следващия епизод с много The парти. fishing! I was to help Lena with the fishing. I must make an offering to the gods first. Shall I give your names in the prayer? Какъв дар? What's an offering prayer? I've climbed this hill 1,000 times. Today, it was if a wind from the spirits lifted me. I was going to thank the gods with a brace of nugs. That beast must have scented the meat. Даваш месо на боговете? You offer meat to spirits? But the Lady of the Skies sends her birds, and Korth Mountain Father sends his wolves and bears. They wouldn't normally hear the prayer of a lowlander, but since you helped in the fight, I'll speak for you. Добре е твоята молитва. The Дай да honor to видя. be mentioned in your offering. The spirits will remember. It is nice to be remembered. Right, right. Maybe leave my name out of it. Is this wise? Sometimes a spirit's attention can linger. Да наблюдаваме молитвите. Да наблюдаваме какво ще става. The lady keeps the skies, where blows the morning wind. Korth grants mountain shelter, Hakon blooded hide and bone. Take this gift from Runa Learsdotter, and the Inquisitor from the lands below. I just felt something. A blessing? That's a good sign. You bring fine luck, Herald. Well, I didn't expect it to just pop up. All right, then. Moving on. We've been favored. The gods don't always appear. I'll tell Lena this tale. Perhaps a good story will put a smile on her face. Идеята каква беше, когато и казах на тази да ме вкара в молитвите си? Идеята е да затвърдиме влияние върху аварите тук. А как по-добре, като мацката ходи и се моли за нас наляво надесно. Сега някакви хора ще дочуват и ще почне да става любопитно. А тя даже ще почне да разказва история на сестра си. Ева, за което. By the lady, I'll weep at the burial. Айде, приятели, отдай лодката тук. Колко време си тука? Това го питахме и по-рано. По-минали епизод. Или в минали. По-минали. Вече мога да използвам лодка, братле. Научиха ме. В смисъл, научиха ме как се гребе. Е, така.
we would be poor hosts to refuse. The boat is yours. I hope you come back alive. Бата, не знам къде отивам, често казвам. О, не пичо, врата, как си фърля въичката. Как си заметнал в... Тук много риба въдва. Бей, чайке. Anybody else smells sea air and spice? That isn't right. Your mind is being influenced by the spirits here. They're drawing sorrow from you like you draw water from a well. Glad I asked. Добре. Вече съм спокоен. Ще трябва да се оправя с някакви демони. То май е, където е писал писмото, е решил да си почине малко прекалено много, както го гледам. Чак е умрял. They watched the dead and dying, pressing close, clustered to hear and forgot how to go back. Сега, първото нещо, което трябва да направим на остров обитаван от духове, да кажем, това е моят парче земя. Да скочим долу, видим тук какво има. Тук има малко злато. Чакай, че си имам бате. Духове не ми харесват. Че са като черепи. Добре. Въпросът всички спирители са такива бабата. Както гледам, тези спирити са ни извън възможността да ги смачкаме. Арамбу се заклещам. Това беше бързо. Може ще пробваме с... Може би ще пробваме първо с това да слезем по нормалния начин. Ще изчакам всичките да дойдат тук. Ще правя на квиксейвче и ще пипнем златото. Бързо, бе. Така. Това.
Първи си ултиматите тук, обаче не мисля, че те ще помогнат на какъвто и да е било начин. Приема, че тия спирити са извън левели, което е абсолютно вярно. Те са 30 лева. А ние сме едва 24-ти. Беше един спирит да го биме. 5 тегава работа. Тук е въпросът е дали цялата територия в момента е за 30 лева. Защото ако цялата територия е за 30 лева, ще трябва да бегаме от тук. Така, тук можем да отворим рифта. Обаче аз не искам да отварям рифта, а искам да отида да си клеем на острова по някакъв начин. Но все още не искам да отварям рифта. Приятно ли, че си тръгнем в един момент. Въпросът е дали ще можем да изпълним всичко или почти всичко, защото тия демони не говорим как мога да ги бием. Демони там долу, малко са ми тегли. Гледаме хубаво целия остров обаче, с клас. Ето насам също има малко неща за разглеждане. Правим ни quick save, защото и тега да не може тук да се тега. Him in dreaming, but the blood, she's gone. Talana wanted to reach Ameridan again, one more time, but she couldn't. I couldn't. I died. I tried to stay, but only pieces came through. You opened the sky for the rest of me. Cole, can you help make sense of this? It hurts. She hurt. The Wraiths knew only the pain, but she knew why. Daring, dreaming into darkness for Ameridan. Ameridan? Yes. Inquisitor. Beloved. She came with Ameridan to hunt the dragon. The dragon? Huge. Power like none had seen. It came from the mountains with the Avar. Tanks fell, all dead. One last favor for Emperor Draken. Slay the Avar dragon. Save Orlais. Една последна задача. Защото това е било покрито. Inquisitor Ameridan died saving Orlais from a dragon. How could history just forget that? Not forgotten. Forbidden. Живко, здравко. Darkspawn in the north. All of Orlais afraid. No one could know. Orlais must stand unstained and no fear to falter. Please, my friend, for both our peoples. They fought at the shore. Spirits and magic. Cold. So cold. How I found her. How she found us. They rested here. Then up the river. Metal spires. A way to stop the dragon. Then Talana returned here, alone, to wait for him. Forever waiting. Dreaming. Then
dead. Вече можеш да се починеш. We'll find American. You don't have to wait here anymore. You did what she wanted you to. You can let go of her now. Thank you. It was hard. She went a long time ago. I stayed because she asked. Her things are there. She wanted them found. Сега ще ги намерим спокойно. Така, заповеди. Някакъв лък, я видим сега какви са били заповедите. Everything all right down there? И лифта се затвори. Получихме ново умение. Пич, вярно ли? Това трябва да е в Инквизитор дървото, така ли? You turn the veil itself into the magical shield that deflect enemy projectiles. Яко. А това си умение. В смисъл такъв не е... Окей. Ще му отвърлим им поглед. Да го тестваме. Аз това дори съм забрал, че съществува като умение, ви кажа честно. Отвърваме поглед върху апгрейдите. Яко. Cooldown time. А сега колко е cooldown time? Evo видим. Иначе става 60 секунди. А сега кой знае колко е. Момчета! Елата да се позбия малко. Аз стрелах както не знам. Това беше глупаво, не трябваше го правя. Айде се приджоваме тук първо, когато има за джобане, бе. После да убиваме каквото има за да убиваме. Сега предполагам, че всичките знаят какво ми се върти в тимерицата. А именно Potion. Но сега тук остана само едно нещо за да направим. Да се опитаме. Поне още един-два пъти да ги биеме тия градини по някакъв начин.
Ще е жалко. Правим едно F5 тук. Не, първо. Идваме тук. Петичка. Още цялото. Значи проблема е с... най-вече с... армора им. Ние изправили на свалим щита и имаме шанс. Така. Колкото по-малко стават годините, толкова по-лесно ще ние да ги бием. Айде, това тук трябва да падне. Това колко да ще вкара тук. Гориан, бързе. Зави времето. Не, няма почне. Бързо, така. И стана само тази година. После ще успеем ли да я пиеме? Добре. Тегаво беше, обаче се справихме. Само едно нещо ме притеснява и това е, че когато вземем още едно съкровище, ще ги съмънем пак тия години. Но се надявам да не стоят нещата така. За момента всичко е наред. Взех каквото може да се сила тук. Супер! Радвам се, че успяхме да ги бием тези години, най-вече защото приключихме с територията и сега знаем, че тук няма да трябва да се връщам, освен ако не трябва да бием дракон на нея, защото е доста възможно. Не си спомням къде трябваше да се бием с дракона, така че може и тук да трябва да дойдем. So cool. You're polite, you're good in a fight, and your heart's in the right place. Не е лодката, след това не е лодката. Това не е лодката. Good. I've got a plan. I think this could get you sorted out, get both feet on the ground. I have to lift my feet, or the rocks make noise when I walk. Yes.
When we get back, you're gonna spend an evening with a nice lady named Candy. Can I lift my feet? She's gonna lift a lot more than that. Добре. Айрон Бул е решил да помогне на Кол да се отвори. Ако мога така да се израза. Моля сега в пастрално до тук и да видим дали ще ми се напълнат полшените. Да. Супер. Добре, всъщност ние трябва да пастралваме до тук. Това от постали. Отива да видим какво става. Добре, в този епизод може би ще успеем да сложим край на тази територия, въпреки че се съмнявам. May I help you, Inquisitor? Бях на острова. A spirit on the island held the memories and possessions of Други неща вече сме го питали. a woman named Talana. It told us that Ameridan was here on orders from Emperor Draken himself, and where he went next. Undraste's dimples. I may have received tenure from that sentence alone. Ameridan had a lover. Talana, you said. The Inquisitor's Lady Mage. There was such debate over whether she existed. And there were orders? This was a request from Draken? This changes everything. Да, видим сега. Духовете не те ли притесняват? You don't have a problem receiving information from spirits? It's not ideal, but since you found corroborating physical evidence, I see no serious issues. Any study of great wars and battlefields carries an inherent risk of contact with demons or spirits. When spirits are willing to talk, most historians love the chance of a first-hand report. Защо заповедите са от значение? What does it change knowing that Ameridan was on a mission from Emperor Draken? Everything. One current theory holds that Ameridan was selfishly throwing off his responsibilities to go hunting. Another suggests Draken had him removed or even killed because Ameridan opposed the Navaran Accord. But if this is true, then Ameridan was a loyal servant of Orlais. He was not an embarrassment. He was a patriot protecting Orlais while Draken fought in the Second Blight. Какво променя Телана? You were surprised to hear that Ameridan had a lover. Yes, this Talana you mentioned. Her existence has been hotly debated. Some scholars took Inquisitor Ameridan's respect for the Chantry to imply that he remained celibate. In ages past, there were stories about him and his lover, a mage. They made it out to be a star-crossed romance. The Chantry silenced the stories strenuously. Демек някой е казал истината в крайна сметка, станало като случай, обаче църквата са решили естествено да приглушат тази история и да я забранят, може би? Меридан и Хакон Конект. Значи, Меридан и Хакон свързани ли са? Или имат ли връзка? We learned that the jaws of Hakon once bound their god's soul to a beast. According to the spirit, the dragon Ameridan faced was powerful and accompanied by hostile Avar. You believe they could be one and the same? That would mean... Of course! Brilliant! 800 years ago, the Second Blight threatened a weak Orlais. A perfect time for the Avar to attack. This Avar god dragon could have endangered the Orlesian Empire had Ameridan not stopped it. That explains why he would accept such a dangerous mission. And likely how he died. Ами какво ако дракона се въздигне наново? How bad would it be if the contemporary jaws of Hakon bound their god to a dragon again? With Orlais still involved in civil war and recovering from the Mage-Templar conflict, not to mention the remaining demon rifts and Corypheus himself, a high dragon given malice and magic by an Avar god spirit could, hypothetically, destroy much of Orlais. At least, I hope that was hypothetically.
Аварският бог притеснява ли те? You're not concerned about the literal existence of an Avar god? Not particularly. If the jaws of Hakon once bound their god to a dragon, it is likely just a powerful spirit. That isn't to downplay the important cultural significance to the Avar, but magic does not equate godhood. Every blight comes from the old gods, which are also dragons corrupted by some outside influence. Sometimes I wonder if we really know what we mean by gods. Хакон няма да се въздигне отново. Let's make sure Hakon stays dead. The spirit said to follow the river to the north, and something about spires or spikes. Up the river. The scouts have had trouble with Hackonites up there. I'll continue my research, but for now, your guess is as good as mine. Каква е следващата ни стъпка? What do you need me to do next, Professor? That spirit on the island said something about a Meriden going upriver to, some place with spires? While you search upriver, I'll continue studying these buckles. Каза, че бях там по другото, така че... Не можем ли просто да му кажем на този пич, че сме били там и да му дадем информация, с която имаме. Мисля, би трябвало съм бил там. Аз съм обиколил вече цялата карта. Може би аз си мисля, че става дума за ето тази част. Убийте паяците. Добре, то пак, що не се дави? Така. Секунда. Значи... Те сега като... имаме тия паяци тука. Трябва да фана се пренастроя пак. Защото не става. Много ги бъркаме. Аре, някой това ме помогне на Дориана. Бихме ги. Но, инвентара вече сме го почти напълнили. Това не е готино. Ето го костио. След което ти идваш тук. Ти идваш тук. Ти идваш тук. Ти идваш тук. Другите не са ми важни чак толкова много. Скилове кой къде ще е. Но тези първите няколко определено, след като ги разместих, още не мога да привикна с новото им разположение. Не закривяват се на това. Ми е доста по-лесно и приятно и натурално, когато са 1, 2, 3, 4 първите няколко скила. Те ми трябват. Другите вече са ми неудобни и особено много за цъкане, така че да ги цъкаме
Тук има инквизиторски кемп, обаче няма инквизитори. Те ги цъкаме по-рядко. Затова не е чак някакъв проблем. Всичките паци на световата. Бихме всички паяци на света. Още, че играта нападна страната. Играта нападна страната от много време насам, вече почва да е такова да е проблем. Вече почва да боли много корема. Идвам да... Нали... Поне мога фаст траване евентуално, само трябва да скъперем оръжието от там. Няма да е нужно да се катериме по този път. Quick save момент, защото като чакаме не знаем какво ще се случи. Вземе долу някой дракон тук и ще стане страшно. This must be what the spirit meant. Excellent find. From what I can see, this is an ancillary station. Likely a scouting post for the larger structure to the east. What can it tell us about where Inquisitor Ameridan went? I got Professor Kenrick here safely. The rest is up to you. Lady Harding was quite nimble in the wilderness. I'll be watching to make sure the Hackonites don't come back. Добре. Тук се погрижихме да изчистиме всички градини моите лъчи, така че абсолютно съм оптимистичен с това, че те няма да дойдат. This is Tevinter, from well before the last Inquisitor's time. I understand they use such tiles as locks. Interesting, though not likely related to Ameridan. Сега, доколкото разбирам отзаде, трябва да наредиме пъзели. Но преди да направим това, искам да видя дали можем ние да си продължим по квеста. Значи не, първо ще трябва най-вероятно да наредим пъзелите. Тук има ли нещо интересно? Му скачиме по стената, но с каква цел? Е въпросът. Може да си вземем така. А това какво прави? Didn't work. Добре. Въпросът е тук някъде има ли и руна? Или по-скоро руната е долу. Там зад бариерата. Явно руната е долу зад бариерата. Добре. Явно тази ръчка трябва да прави някакви работи. Я видим как се работи с този пъзъл. Аха! Като мира и светва. Добре. Окей. Целта ни сега е да накараме
всичко да свети. Всичко като изключиме средата. Това трябва да гаснат. Добре. Окей. Мога ли го ресетна това? Искам да го ресетна. О, супер. Тук като стъпа светват всичките и средата. Да се седне, нали така? Трябва да свети, това тук трябва да свети. Това тук не искам да свети. Но това трябва да свети. Чак. Пак трябва да ресетна. Така. Това трябва да изгаси тези двете. Така ще светнат две. Тук да сложим това. Това ще загасне. Тук това така ще загаснат. Сега ако стъпиме тук и това отпред ще загасне. Аз това не искам да гасне. По принцип. I believe that shape relates to the tiles. If you Просто, could че replicate the shape in the tiles, something would happen. така. И сега трябва да видя само тия двете как да ги запалиме. Аз ще запаля това отпред, аз не ще. Ако стъпим тук, това ще изгасне. Но пък това ще запали. Опа. Look at that! Добре, първата врата отворихме, но беше тегъл. Трябва да стане обратно, сега само тук трябва да свети. Така как да го накараме да изгасне навсякъде. Така. Изгасна тук и тук.
Така ще изгасне тук и тук. Ще светнат. Добре. Оп. Оп. Цъкаме тук. Не става. Трябва само да свети, така ли? Само този да свети. Значи това трябва да е изгасено тук. И тия 4 да светят едновременно с него. Това някакси трябва да го накарам. Да сетне, без това да изгасне обаче. Тега Веника. Ти трябва да светят. Светят. Изгасват. Трябва да рестартираме. Така ще светнат тези. Така ще светнат и трите. Така. Така. И сега, ако скочиме тука, така ще станат. Така, от нея не е нужно много време преди малко, ако да се прави. Вие знаете ли, че там от една страна също трябва да има статуя, която може би ние не сме обърнали внимание. Да, ама няма. Добре. Крайна сметка, това не отвори бариерата, просто отвори двете врати отстрани. Аз мисля, че това е свързано по някакъв начин с бариерата. Но, за жалост не е. Е проработило, вика. Има някаква руна.
Така да е руна. Има такова факел. Просто е за чиние това. Факелче. Нещо мога ли да направим, ако дръпнем тази ръчка? Така, окей. Знам защо не работи. Не работи, защото от входа за цялата тази работа не е от тук. Ние трябва да накараме... светлината да преминава през тези места. Чакай да ви покажа. Ето от тук. Трябва да прекараме светлините. За да прекараме светлините от тук обаче ще трябва да ходим да дърпаме онези ръчки, където са разположени. Upriver, spires, a place to pray and plan one last night. This is it. Трябва да ходим да дърпаме ръчките на онези ръчки, разположени с цялата територия. Колкото се спомням, имаше някакъв начин да ги намираме. Кое е следващото, кое е първото и така нататък, така нататък. После как се случваха нещата. Примерно тук, така като ще станем и погледнем, имаме ето тази ръчка. Не проработи. Обаче тази ръчка води от тази ръчка. Така сега ще трябва да почваме да обикаляме търсене на ръчки. Че са парите пак. Се оправи. После сега някак да скачиме горе. Ето тук ще трябва. Не ми занимава с паяци, не ми занимава с по-често казано. Не се ще да сложи край на този епизод. Сравнително скоро. Значи ръчката трябва да е някъде тук. Ето е ръчката, също сме могли да минем ето тук. Така. Това води на там някъде. Предполагам, тук горе. Сериозно нареждане ще. Въпросът е дали ние трябва да докараме. Знаете ли, има едно нещо, което не съм сигурен, че го правя правилно. А именно не съм сигурен дали не трябва тази енергия от тук да дойде тук всъщност, за да разтопи леда. Значи аз правя грешка в момента. Аз трябва да разбера как да отприща тази енергия до тук, а пък после как да я разпределям натам.
Пак по-добре човек да се сети късно, отколкото никога. This is Tevinter, from well before the last Inquisitor's time. I understand they use such tiles as locks. Interesting, though not likely related to Ameridan. Така, такива плочки са били използвани като пчалки. Което може би означава, че ние трябва да вземем ето тази светлина тук и отидем при плочките. Нали, като се объркаш толкова много пъти с някакви работи, вече човек почва да слуша и да се опитва да внимава, ако му се говори. Indeed. That's something you don't see every day. Абсолютно не. A pair of shrines. This one is clearly Andrastian, albeit from a very early period, likely pre-divine. But this is Elven. Oh. One of their gods. What was it? Every mother finds Gruffalo among sleeping juniper groves. G something. The one with the deer. Mother of the Hollow. Yes! Brilliant, thank you. Oh, that would have bothered me all day. Two shrines for two lovers. Inquisitor Ameridan and Talana. Maybe Talana was an elf. Може. Oh, yes, that's good. The Chantry expunged references to elves before the Exalted March on the Dales. They erased the Canticle of Shartan. They must have done the same to Talana. Това е обидно. The Gentry should not rewrite history to cover up inconvenient truths. Regardless, the important thing is what this tells us. It's not a burial site. That much is obvious. Look at those flowers. Да. They're not native to the area. What if they were left at the shrine as an offering? Yes. A night of prayer before battle against the dragon. But then where? Where? We're missing something. What are we missing? Oh, where did you go? Истината според мен е по-важна, защото прикриването наистина обикновено се прави с цел политически игри. За да можеш да убеждаваш масата в твоите твърдения и да те следва, което Professor, look at this. Shartan 10:7 and Transfigurations 10:1. Shartan is dissonant. And before them, empty, outstretched, lay the land which led to the gates of Minrathous. And Transfigurations is, the light shall lead her safely through the paths of this world. Why these verses? Why would Inquisitor Ameridan take the time to carve this before going into слушаме продължение с оглеждане тук. Тук няма нищо интересно, добре. The gates of Minrathous. Isn't there a Tevinter fortress in the area? Yes. Oh, of course! The ritual site! To seal the dragon away, Ameridan's elven mage must have used a spell at a site of great power. My scouts have checked the fortress. It's sealed behind a wall of ice. It has to be magic. Let's look around. Ameridan found a way through that ice. That way should be nearby. Знаем ние за тази стена от лед. Но тази стена от лед ще я разтопяваме в следващия епизод. Защото той ще стане прекалено дълъг. Аз казах, че искам да го направя около 2 часа и не мисля да е много над 2 часа. And every lock has a key. Like these trail markers. Ameridan must have known how to use them.
If they can melt through the ice, that must be where Ameridan sealed away the dragon. I'll follow the markers and see what we can find. И сега би трябвало там да се заредила енергия върху следващата ръчка, при която ние ще сложим край на този епизод. Не, всъщност, да, ще отидем да я видим, но няма да сложим край на този епизод. Ще сложим край на епизода в Skycode, където не сме ходили от 3 епизода, за да възложим нови задачи на нашите адвайзери, тъй като не ми се ще да примерно приключим с историята на играта и с всичките задачи по играта и да ни остават някакви неща на карта за правене. Това е едно на ръка, друго на ръка, че искам да смена партито вече. Това ще ни трябват някакви евентуално ресети на парти мембарите ни. И трябва да хванем и да продадем малко да разчистим инвентара. И така, няма смисъл да ви бава. Тук ще си кажем чао-чао, всичко най-хубаво и до нови срещи. До скоро!